10! Не, добре, чай сега. Първо, много съм... не знам, намирам хубавото във всичко и всички. Никога не търся лошото в хората. Второ, много съм ревнива. Много ревнива. Трето, обичам семейството си. Четвърто, обичам приятелите си. Пето, обожавам да говоря по телефона. 6. Държа много на това как изглеждам, въпреки че последно време излизам без грим, излизам без да си оправям косата, просто е така. 7. Не мога да живея без Фейсбук. 8. Харесвам си едно момче вече 5 години. 6. Несериозна съм. Не, сериозна съм в някакви отношения, в отношенията с връзки съм абсолютно несериозна. 7. Какво правя? 8. Стига до 8 или 9? 8 май. Много ме е страх от патрулки. Всички го знаят това. Изпитвам някакъв страх от контролъри и от патрулки. 9. Обичам да валим и 10. Обожавам да излизам и обожавам да дишка.